Здравейте, уважаеми YouTube потребители! Това съм аз, Кукушев. Днес съм тук, за да се занимаем с новото реалити, което започна озаглавено Барлогата. Какво представлява това така наречено психосоциално реалити? Трейтърс ли е? Бразди ли е? Защото гледам там някакво поле с царевица. Сега ще разберем. Вие се абонирайте за този канал, станете членове, хайпвайте видеото, има и опция Super Thanks, както и Revolut. Промо периода за Storytel е както винаги активен. А сега да видим, що е то Барлогата. Кукушев, твоята роля в Барлогата те очаква. Готов ли си да изтеглиш своята карта? На този етап съм по-скоро готов да изтегля бърз кредит с твоята лична карта. Явно не ти стиска. В момента само белето ми стиска, защото бързах да излезна от нас днес. Усещам, че злите сили всеки момент ще те обладаят. Аз не мога да разбера, заплашваш ли ми или ми предлагаш нещо. Предлагам ти да гледаш Барлогата, а също и подкастите с отпадналите участници в моя канал Кукушев. Ама това е моя канал. За сега. Извинявай, само да те питам, водиш ли детски рождени дни, защото ми се струва, че ще бъде много забавно. Нали? Пожелай си нещо. Духни свещите. Днес 17 обитатели прекрачват границата на неизвестното. Те приеха поканата да станат част от първия сезон на най-психосоциалното реалити в България. Започваме с драматичен войсовър, който ни казва, че Барлогата е психосоциално реалити. Според мен продуцентите щяха да минат по-тънко, ако бяха сложили няколко камери в парламента. Там положението е много психо, макар и не толкова социално. Какви зли сили витаят там. В Барлогата всеки има роля, той е в парламента така. Никой не е точно себе си. Знам, че в предаването има роля куртизанката, а в парламента те са няколко. Тук доверието е капан. Мълчанието – оръжие. А изходът не е за всеки. О, мъж щупи пръчка в дърво. Нещата наистина са сериозни. Какво следва? Да ползваш шишарка като граната, напрежението расте. Айде, приятели! Давай, път на дамите. Благодаря. Виждаме група инфлуенсъри, които прекрачват прага на Барлогата, дърпайки тежки куфари и нарамили сакове, подобно на бежанци, които търсят убежище. Реално, според мен, те просто не са имали време да си съберат багажа от предното реалити и направо са дошли в следващото. Реалити участник се превръща в професия, независимо дали ви се иска или не. Бюрото по труда може да е изповедалнята. Номинирам пенсионното си осигуряване за изгонване. В живота никога не бих предала приятел, но в крайна сметка това е игра и това ни очаква, така че да, бих предала. Готова съм да играя играта и каквото ще да се случва, трябва да победя. Това е Тоби, която не би предала приятел, ама в играта би предала. Ти да не си транзистор да предаваш, бе, Тоби. Играй си играта и каквото стане. Ти не би предала, но участваш в предаване. Сещаш ли се? Те ще те изиграят тебе. Тоби or not Тоби? Това е въпросът, на който предполагам, че ще получим отговор. To be or not to be? Нема ли да кажеш нещо? То ти нямаш челюст отдолу, какво да кажеш? Не, познавам Кумбата и познавам Дани. И аз Дани, Джия защото ще ви от кажа дали Бургас. се познаваме или не. Викаш на снимки едно. И аз съм се писал с нея преди 10 години, но не се познаваме налично. Ето го и Дзами, който уж не се познава с никой от участничките, ама де-факто май не е баш така. Какво значи ще ви кажа дали се познавам с Джия? Сигурно ще изчакаш да видиш дали тя те помни, да не стане като Фергена. Не си спомням, че сме закусвали заедно. Бил си писал с Ина преди 10 години налично. Дали приятелството между вас ще е налично, не знам, но старата писалка ръжда не хваща. Барлогата пази своите тайни, а Дзами още повече. Вълнувам се малко, да. Аз съм много добър отборен играч, но в същото време съм и много добър единак в коалиция. Какво значи много добър единак в коалиция? Много добре живея сам като част от стадото. Играя футбол, ама предпочитам тенис. Шегувам се, Дзамка, голямо момче си, а и знаеш къде ни е студиото, затова успех. Призраци, вестители на хаоса, невидими в мрака. Избират жертвите си по хладен инстинкт, двама или повече. Тъмни сенки превземат съзнанието им, след заветния час преди полунощ.
убиващи за съкровището. Колко мистериозно! Призраци, убиващи за съкровището, пакост или лакомство. И понеже Захи ми е приятел, ще кажа, че той частта с пакостта я е прескочил и е преминал директно към лакомството. И като цяло съм изненадан най-вече от това, че успя да прочете толкова гладко какво пише на картата. Браво, Захи! Успех! Изобщо не знам докъде си стигнал. Тук имаме и прелъстителката, кортизанка, с поглед и докосване. Парализира волята на злите сили. Опасна съблазнителка с тайни сили през нощта. Способна да те спаси, ако прекара нощта с теб. Но избере ли призрак, тъмните сили ще я прочипат на своя страна. Такива жени обичам аз. Опа, прелъстителка, кортизанка, казах ви аз. Само се притеснявам барлогата да не се превърне в Ергена. Ако не знаете да ви кажа, режисьора на двете предавания е един и същ. Само че в Ергена до сега вече не знаем колко сезона само се говори за обладаване, а тук ще го видим де-факто. Дали ще е духовно обладаване или обладаване чрез духове. Мистериозно ми е. И леко възбудено. Аз съм Andrew in the Building, музикален продуцент, артист. Доста от хората са чували работата ми, дори да не знаят, че аз стоя зад нея. Работя с изпълнители като Глория, Камелия, Гери Никол, Биляниш. Айде, още от началото почваме с психологическите игри. Това е Андро, който ни казва, че е in the building, а всъщност е навънка. Ме кой лъжеш, бе, Андро? Всички сме били чували работата му, но дали всички сме я виждали? И дали той ще ни я покаже? Хаштаг мистериозно реалити. Андро in the building, па той в гората. Може всеки път, като е на друго място, се променя. Андро in the forest, Андро in the toilet. Готино. Гледам да съм умерен, да има и страх, и вълнение, но в рамките на нормалното. Смятам, че вълнението е една идея повече от страха. Готов съм да предам приятел, враг, сестра, брат, майка, чичо, каквото се налага, всичко ще предам. Ето го и Захи, който по един изключително еротичен начин дялка някакъв дънер със своето малко брадва. Но дали той спи с нея, не знаем. Според мен, не само с нея. Бил готов да предаде приятел, майка, баща, всичко. Но готов ли си, Захи, да предадеш личната си карта за проверка, ако ти я поискат? Ето това е интересен въпрос. Има доста хора, които не ме познават, тъй като те си мислят, че аз съм олигофрен. Аз съм 2 пъти по-голям олигофрен. Казвам се Андрей Кумбаров Кумбата. На 29 години бях допреди няколко дена и така. И смятам, че мога да съм първи поводител в барогата, защото съм като бактерия. Хората си мислят, че ме няма, но аз съм там скрит, вътре в организма някъде. Има и полезни бактерии, само да кажа, аз съм от тях. Ма как ще си мислят хората, че те няма, като ти си навсякъде? Всяка една социална мрежа. Инстаграм, ТикТок, Фейсбук, Дружба, Кварталното казино. Ах, каква ли социална мрежа е Кварталното казино в Дружба? Кумбата бил добра бактерия, най-вероятно ще ни направи кисело мляко. Което звучи особено в неговия случай. После теста за хламидия колко отрицателя беше? Слушай, с 2 топ. Тук може да си правим цър първа. На бара съм намляскал сигурно 40 жени. Това не ни го казаха да си мълчиме тук за тия работи за цигари, само ни казаха. Само минава. Минава не като само както минава, само задърпвам, викам мляскаш и стябни. Голям смях. Те са като осмокласниците, дето пушат за трафопоста и си разказват весели истории. Дзами, или както съм го написал пак Джами, не знам защо, това е певец, а това е Дзами, по-рано ни каза, че се чувства добре като единак в коалиция и сега разбираме какво е имал предвид. Той сам с 2 жени в коалиция. Извинявай, че се усъмних. Казвам се Ина Георгиева. Рап псевдонима ми е Инстаин, занимавам се с музика и обикалям реалити предавания, незнайно защо. Явно търсим популярност, обичайното. Какво ми предстои? Искам да видя докъде мога да стигна със стратегия, тъй като видях, че в любовно предаване мога да стигна до финал със стратегия. Сега нека видим в стратегическо дали мога. Това е Ина, на която вие със сигурност спомните от участието и в първия сезон на любовното реалити Диви и красиви. Ма какво искате да кажете, не я помня? Айде не се правете на интересни. Тогава може би я помните от песните й. Тя сама си каза, че е рапърка, Инстейн, цитирал съм ви нейни текстове. Мац, писи, мърмял или нещо такова беше. Тя била стигнала до финал на любовно реалити с стратегия, а сега явно ще стигне до финал на стратегическо реалити с любов. Дали тя няма да е кортизанката? Или както обикновено ще е само кълпазанката? Мац, писи, мърмял. Мърмял, това не е нейна песен. Винаги се вълнувам, когато влизам в нещо ново и когато ми предстои такова приключение. Аз съм такъв човек, обичам предизвикателствата и за мен това е глътка свеж въздух.
Винаги съм бил отборен играч. Това е Пепе, който явно ще бъде тайният агент в предаването, защото прилича на Джеймс Бонд. Много стилен и колко естествено поглежда часовника си все едно. Наистина видях колко е часа. Ма какво значение има, Пепе? Ти влизаш в реалити. Той е бивш участник от Фермата, а предаването се снима там, където се е снимало някога това предаване Фермата. Не знам в кой сезон е участвал той, ама ми се струва нечестно. Може да си е скрил някоя вафла там в долапа. Да си я долапа. Здравейте, аз съм Джулия, работя като модел, на 21 години съм и смятам, че съм една от малкото моделки с достоинство и морални ценности. Айде сега, Джулия, гузен негонен бяга. Никой в нищо не те е обвинил. Нито моделското съсловие. Защо да са малко моделките с морални ценности и достоинство? Просто всяка жена, която има смартфон с предна и задна камера и фейсап, се нарича моделка. Оттам идва проблема. Ама си права, много хора искат да станат модел, ама не и за подражание. Успех! Казвам се Стела и аз мисля, че нямам нужда от представяне. Ако някой не знае аз коя съм, значи няма социални мрежи и няма интернет. По принцип, алгоритъмът ти предлага съдържание, базирано на това, което харесваш, което ме кара да се чудя защо не ми е предложил едно от последните ти видеа, озаглавено "Целувах се с порно актьор". Ако вие, уважаеми YouTube потребители, не знаете коя е Стела, трябва да си посипете главата с пепел. С какво си запълвате времето изобщо? Какво друго по-важно се случва в този свят, че да не сте запознати? Айде, ако обичате да се поправите и да се целувате с порно актьор. Веднъж се живее. Лесно печеля доверието на хората, защото съм много глупава и много наивна. Но сега се надявам да не бъда толкова лесна. Чакай сега. Според мен другите би трябвало да печелят лесно доверието ти, ако си глупава и наивна. Иначе оценявам самоиронията ти. Ти се надяваш да не си толкова лесна, ама то с надяване не става. Надявай се да не се наденеш. На Жатваря. Герой от барлогата с наточен кукуруз. За него може да си говорим по-нататък. Казвам се Мартина Петрова и за мен е чест да участвам в това ново реалити, да предизвикам себе си, да се запозная с нови хора и ако може да победя. Айде бе, Марти, колко па да е ново? Много хора на едно място, които трябва да лицемерничат и да се лъжат. Напомня ми на едно друго. Нали ви казах, че режисьора на Ергена е режисьор и на барлогата. Той просто залага на изпитани ветерани, като Мартина. Тя оцеля на игрите и стратегиите на Мартин Елвисов. Тук ли няма да се справи? Само се надявам да са и докарали слонта да го изкъпе, да изтърка хубота, че да се почувства в свои води. Нямам никаква идея какво ми предстои. Общо взето очаквам след това предаване също да си пръсна панаира. Психически. Ергенка номер 2, Бубето, очаква да си пръсне панаира психически. А защо само психически? Може би някой да ти се качи на гондолата, да ти се повърти на въртележката, да ти захапе захарния памук или да ти оближе захарното петле. За други тъпи метафори, свързани с панаир, не се сещам. Ако вие имате идеи, ще ги прочета в коментарите. Здравейте, аз съм #Ева, #Кифла. Аз съм певица, актриса, модел, инфлуенсър и това за мен вече е 6-то реалити. Нямам търпение да видя какво ме очаква. #Ева, #Кифла. Звучи ми като някакво арабско име. Салман бин Абдул-Азиз Ал Сауд, например. Не разбрах хаштаг първото име ли е или второто презиме, нямам никаква идея, но нищо. Важното е, че е облечена като тиква за Хелоуин. За разлика от Захи, тя пита само пакост или пакост. За нея това е 6-то реалити. А има хора с 6 висши образования. Но какво от това, когато можеш да покажеш образованията си, нали, или където са и на нея в реалити шоу? Аз съм #Чичка, на средна възраст, също съм и нисък. За протокола. Аз съм най-наивният човек на света. В това предаване няма да взема никакви мерки. Ще се държа като себе си. Ще очаквам всеки един от участниците да ме лъже, така че ще се спасявам по някакъв начин. Ергенка номер 4. Май така се пада. Джийка Ловджийка от сезон 4 или 5. Не помня вече за Алек ли се бореше, за Евген или... Тя в предаването няма да вземе никакви мерки, но важното е да вземе със себе си своите мерки. 90/60/90. Ще е кръвното налягане на участниците от мъжки пол. Джийка Ловджийка най-накрая е в гората, където е готова да отстреля някоя дива свиня. Добре дошли, странници. Вие прекрачвате прага на място, което не познава покой. От този момент нататък нищо вече не е просто игра. През следващите нощи вие ще се изправите пред избори.
които ще променят съдбата ви. Най-накрая влизат и двамата водещи. Това са YouTube ентертейнера Кукушев и красивата Славия, която по някаква съвсем случайна случайност е жена на един от продуцентите. Добре, че се справя отлично, иначе щеше да стане малко неудобно. Иначе двамата изглеждат сладко, приличат на семейство Адамс, ако живееха в Люлин. Тя е с черна качулка, а той е с садо-мазо одежда, която е колкото мистична, толкова и мръснишка. Продуцентът Гуспата е женен за Славия. Супер! По-добре да е женен за Славия, отколкото за Локомотив София, например. Локомотив звучи по-болезнено, ако ме разбирате. Време е да избереш своята роля. Добре. Заповядай. Това е моя избор. Аз искам само да попитам, защо Кукушев говори така, сякаш чете страницата с некролозите от вестника за Storytel. И като казах Storytel, можете да се възползвате от 20-дневния безплатен пробен период за Storytel. Кукушев ще ви прочете сметките за ток и парно. По-страшна комбинация от тази няма за слушане там. Това е много специална роля. Ти си част от мнозинството. Това, което трябва да правиш, е да отваряш очите си на 4, за да си сигурна, че ще откриеш кои са тези, които не ти мислят добро. Подобно на други велики актьори, явно и Кукушев е базирал образа си на реално съществуваща личност и тя е Оги Секса. Да, аз знам, мамка му, призраци, бийте се за мен, мамка му, поздравявам го за избора. Ако ме обичаш, изняш тази джапанка. Здравей, Пепе. Здравей. Добре ли си? Много добре. Как ти се отразява престоя в барлогата за сега? Интензивно добре. Интензивно добре. О, двамата актьори се събраха и със своите натренирани гласове възпроизвеждат диалог, който прилича на дублажа на старите екшън филми по диема с Майкъл Дудиков. Здравей, кучисине! Не очаквах да те видя тук. По дяволите от Каченяко, ти си луд. 300 дяволи, Джон, паяците по стената са от Тему. И така нататък. От друга страна, има такава химия помежду им, че тези кадри наподобяват началото на интригуващо гей порно. Кукушев и Пепе във филма "Разби портите на моята барлога" 16. Сметнете, има 15 епизода преди това. Явно ще прилъстявам. Така ли? Да. Кажи ни все пак какво пише на картата. Ролята, която Едни ще бранят живота с сила, други в мрака ще шият интрига. Прелъстителка. Сега разбирам защо се смееш. Аз какво ви казах? Пепе, прелъстителката. Други в мрака ще шият интрига, а Пепе ще се шие с призраците. Образно казано, надявам се, не става ясно това прелъстяване фиктивно ли е или реално. Каквото такова, като си се хванал на хорото, ще се шиеш. Да, ясно. А как става това преспиване с... Може да разбереш. Ще разбера? Добре. Може би няма да включва истински секс. Може би. А защо не? Даде. Може би, Кукушев, ама не го казваш така, сякаш се надяваш да не включва. Ама и Пепе изглеждаше леко притеснен. Какво толкова, Пепе? Едно преспиване. Ти си участвал във фермата, там копаехте и цепихте дърва по цял ден. По-добре ли беше? Тук поне ще можеш да доиш крави. Или бикове, зависи от играта. Правилата ми се изясняват и на мен в движение. Явно и на теб. Момент. Остави плика. Твоята съдба беше предопределена от барлогата. Твоята съдба е решена. В този момент ти беше обладана от злите сили. Колко драматично! Свеща угасна, сякаш духната от промискуитетния полъх на изкусителката, а Любомира най-накрая беше обладана в телевизионно реалити, след като в предишното не й се случи. Честито, Бубе! В Ергена ти беше гоустната от Виктор накрая, но сега самата ти си гоуст. Справедливостта възтържествува. В барлогата вече има повече обладавания, отколкото в Ергена. Той в Hell's Kitchen има повече, ама това е друг въпрос. Сготви, моя патладжан, но да не се отплесвам. Нататък. Добре. Помисли, огледай ги внимателно и прецени кой е твоя плик. Аз колкото и да мисля, не знам къде какво има в пликовете, така че ще просто действам. Това буквално звучи все едно тя влиза в Ергена. Огледай ги внимателно и прецени, ама аз не знам какво има в пликовете. Тя и за ергените не знаеше какво имат в пликовете, ама все пак реши да рискува.
Дали е успяла да отвори някой плик, дали е облизала и залепила марка, никой не разбра. В някои краища на България на гащите им казват пликчета и аз мисля, че това е красиво. Искрено ти желая успех, Благодаря. а сега, ако обичаш, повикай кумбата. Благодаря. Много се радвам да се видим лично най-накрая. Ти много си ме хейтиш. Това все едно не се е случило, напусни. Да, напускам. Най-накрая двуличната лисица Кукушев показа истинската си същност. Цял сезон сипе огън и жупел върху милото момиче, а сега и се мазни. Ма как не те е срам, бе? И не стана ясно ти дали я харесваш като жена или искаш да си станете най-добри приятелки. Знаех си, че го прави за слава. Всички тия приказки за това, че той само коментира постъпките на момичетата в дадените обстоятелства, а не самите тях, по принцип и личните им качества са били просто фасада, зад която се крие един нагаждач. Пак ще го кажа, как не те е срам да се държиш мило и възпитано, на какъв се правиш? Май ти ще станеш Мартинка. Готов ли си да направиш своя избор? Каквото ме късмет. Сигурен ли си? Да. То това натиснах вече. Няма значение, дали ще го смениш или не. Да. Милият кумба, той е по-силно от него. Това бил натиснал. Може би вече го тресе лека абстиненция и си представя как върти машинките. Машина такава ти, кумба, дано му се паднат 3 грозденца или каквото там се пада, за да удариш джакпота. Само да не му се падне призрачен банан или мистерията на маракуята. 4 патладжана, 6 дюли залепени. Личи ли си, че нямам никаква представа за какво говоря? И по-добре. Ловец на духове. Много хубаво. Знаеш ли какво значи това? Четох го, ама аз по принцип съм с 8 клас, само и ще трябва да го прочита пак. Не, шегувам се, да, знам. Знам, ще ги... Да, имам... Това е хубава роля, доста хубава роля. Накратко казано, ти си този, който ще ловува призраци. Кумбата се превръща в ловеца на духове. От това, което е споделял в социалните мрежи, ние знаем, че е изловил доста митични същества. Самодиви, караконджули, някой друга ламя, така че мисля, че ще се справи с тукашния мамник. Или мамница. Не знам. Мамник го има в Storytel, между другото, знаете. По какво съдиш, че ти си от 11-те? Има едни по-топли отношения на определени групички и не казвам, че е трудно да се внедриш там, но трябва да говориш езика на всички. А това не е толкова лесно. Не в никакъв случай. Ама, Алекс, айде да бъдем малко по-гъвкави. Какво значи, че не можеш да говориш езика на другите? Искаш да кажеш, че не можеш да се впишеш в разговорите на Кумбата, Янков и Захи за мляскане ли? Ако обичаш, адаптирай се по-бързо и може и ти да станеш хаштаг Алекс, хаштаг Круасан, например. Не се цепи от колектива, защото колектива ще те обладае. Народна мъдрост. Дали се притеснявам да съм призрак? Бих бил нарочен доста бързо, но като се замисля реално, ако съм призрак е по-добрия вариант. Защото ако съм просто селянин... Дете на колонията. Ако съм просто дете на колонията, могат убийците просто да си ме махнат. Дани, ти може да си просто селянин, в това няма нищо лошо, но тук явно се наричат деца на колонията. Вече е друг въпрос, ако си просто дете на колонията. Бързо ще те изиграят. Винаги можеш да се правиш на селския идиот. Това би те отвело до финала. Колко хора спечелиха различни реалити формати по този начин? Искаш да прекараш нощта с... Да почна да изброявам жени. Няма нужда. Предлагам да пристъпиш към своя избор. Благодаря. Да, от начало. Предлагам да пристъпиш към своя избор. Благодаря ти за изчерпателните отговори. Наистина ми е важно, а сега избирай. Ах, тази мръсна пиперлива уста на Кукушев, предаде го най-накрая. Нека му е. Поне с този гаф видяхме, че е истински човек, а не куклата от филма Анабел с 2 батерии по волт и половина. Ръгнати знаете къде е. Обитатели, предстои първата специална церемония, на която хората с роли ще вземат техните решения. Явно първата специална церемония е някаква садомазо оргия с маски и качулки. Ето това са реалити предаванията, които искаме да гледаме и които до голяма степен вече сме гледали, но в други реалити формати, по други канали, обладаване да има. Уважаеми YouTube потребители, това беше първият ми анализ, посветен на предаването Барлогата. Дали ще има втори? Нямам представа, но както тук колегата каза, гледайте подкаста за Барлогата в канала Кукушев, моя, неговия
Наясно сте, че вече не съм добре. Ще има подкаст с отпадналите участници, както от време на време разни бекстейдж епизоди или пък ето такива анализи. Просто ми е забавно. Една от основните мотивации за всичко беше да мога аз да пробвам какво е да анализирам сам себе си. И така, абонирайте се за този канал, станете членове, използвайте бутона Super Thanks, може да хайпвате това видео, има Revolut, Storytel и безплатния пробен период към него също са активни. И така, благодаря ви, че сте тук и че гледате. Както виждате, има доста производство напоследък. Опитваме се да бъдем редовни и на нас много ни харесва, макар да сме нередовни. Ще се видим отново, най-вероятно, за да си поговорим за Ергена, защото нещата там, може би, съвсем логично отиват в крайности. И също така ми е забавно, когато някои хора ми споменават, че се забавляват на това, което правим преди обед. Защото целта там също ми е да се забавлявам. Казах да се забавлявам около 20 пъти, но в крайна сметка в контекста на случващото се в света в последните месеци и години, какво друго ни остава, скъпи приятели? Идвам да ви обладая. Спокойно. Която не би предала приятел, ама в играта би предала. Да, съм написал Джами. Няма значение. Какво значи? Тук съм писал с газа си, пише колалиция. Коала. Тя оцеля на игрите на Какво? Тя оцеля на игрите и стратегиите на Мартин Елвис. Добре, да. Така. Тук хубаво смених камерата, само върни малко предното да захапя. Не знам, върни го цялото. Аз изобщо се изгубих. Салман бил. Пак. Кукушев, твоята роля в барлогата те очаква. Готов ли си да изтеглиш своята карта?